Колко е хубаво. Много приятно. Точно давам им 1 минута да си тръгнат сами от тук. И ако не искат, много жалко. Модата дойде. Здравейте, казвам се Габриела, на 21 години от Пловдив съм. Не работя, гледам си кефа. Всъщност инфлуенсър съм, ама той това не е лесно. По цял ден тук да се чудя аз как да се снимам, къде да отида да се тагна, какви филтъра да се сложа. Това си е страшна работа. Стрес! Освен това, отида там психопат. Спират ме, заговарят ме, искат снимки, ама какво да правиш? Аз ги разбирам тия хора. Все пак, то такава красавица, такава богиня, как да я подминеш? Даже ако има как и в Пловдив една, може би статуйка, нещо да си ми направят. Габриела Бланко, защо не? Мисля, че го заслужавам. Изваяна съм като статуетка, а в фитнес не съм стъпвала. Как ще ходя аз там да се потя? Ако има някаква мазника? Все са тия пъховете. Няма смисъл. Искам мъжа да е обсебен от мен, ама да не е психопатски, ами така, нали, нормалното в рамките. Ама искам да става направо с мисълта за мен, да се събужда и да се чуди, оле, какво ли да й купя днес, къде ли да я закарам. Той трябва да е. Деля ми се то, примерно, и там пише на улицата, той иска да го прави, че като не искаш довиждане. Ако не си ти, ще е друг. Даже такива момичета на мен малко, как да кажа, смешни са ми, ама те се знаят, щом искат да се излагат те да настъпват така мъжете, да ги свалят, да ги заребяват и така нататък. Нека да ходят. Аз съм тази, която седи и чака. Конкуренция? Няма. Имах малко така притеснение, че може да излезне нещо от тук. От някъде да се появи, да се видя, ама за щастие нищо не се появи, нищо не се видя. Всичко си беше на мястото. Бетон. Аз просто влизам и те всички си знаят, че просто аз съм най-лудата, аз съм най-дивата и така нататък. Няма друга такава. В принцип, мен не могат да ме придръпват групички, аз по принцип правя групичките. И аз придръпвам. Здравей, Габи, приятно ми е. Меган Маркъл или Фокс? Ами, Меган Маркъл, нека да, моля те. Нали? Да. Не мисля, че бих могла да имам пререкания с нея, защото си е такава крутанка. Аз пререкания, по принцип, ако ще си имам, ще с някоя такава по-нападателна. Ма тя какво като настройва другата, като другата не е фактор? Какво ти да си говорим, нали? Има други формати, конкурси, състезания и така нататък, където тя може да се включи да е по-равностойна. Хареса, само че ме очуди как така Меган прибра розовата роза. Да. С какво? С красота. Как с какво? Друго е май. Евгений в Меган е видял това, че, например, той има брада, тя има мустак. Заедно може да ходят на някой, който да им прави, нали, формата. Според мен тя си е една голяма лисица и само се прави, че е много свита, ама пък Меган си е невестулка, даже не е лисица. Лисица, ако беше, ще да е хитруша, ми тя... Ти нали гледаше на кафе? Я да видим. Да? Какво виждаш? Пам си тръгва. Да остана ли нещо? След пам не. Не може всички да бъдем красиви и слаби. Живота е Ама аз не съм казала, че е грозна и дебела. Стига сега. Живота е първа пред нея. В смисъл, всеки има право. Браво на жени, бе, човек, отрепа ги. Нашата кобра. И срокличката ги смачка. Але! Стоя, гледам и просто се чудя коя ще е тази клета душица, която трябва да излезе в двубой с Пам. И го знае. Какво? Тя е пловдивската лъвица Габи Цонева. То няма смисъл! Тя ще ми смачка. Не скрак, защото ще ги сритам! Не сръце! Че тя е двойна на мен, как ще изпукам аз балоните? Просто не искам да страдам, искам бързо да е. Дай поговорим! Пап, дай да го обсъдим! Ще предам бялото знаме. Аре, дай малко аванс да те платине!
Няма шанс. Върни малко на някъде. Видял го на другия ъгъл. Видял го на другия ъгъл. Това е моята стратегия. Искам да остана цяла. Я виждам! Да. Я се обърни! Обърни се малко! Чакайте малко! Так! Спукайте го! Как не дам? Не искам! Не! И аз не мога да играя така! Предавам! Не е честно така! Взимай! Много е лошо, когато човек не може да го... Какво ти е? Сама ли се надра? Какво направи? Да, рязах си вейните. Ще ги режеш? Змия. Мръсна змия от тия, тя даже... Сам чат. Ами да, мръсен смок, грозен. Смок на смоците. Е там в Шубрака е място, като тия змии. Само жертва да е. Геновева е страдалата. Се тя бутана, се тя нещо. Айде вече Как изчевай. бута тя? Как бута? Защото друго не може, освен да бута. Всички виждаме как се преиграва тук и в момента тя иска да изкара едва ли не Елисавета черна и нещо в грешка. Това е играта. Елисавета има спортна злоба, защото е спортистка. Като нали шояца ногото. Травма от този парцал не може да ми остане. Не. Травма от погледа. О, Пам ме стресира наистина. Признавам си, Пам ме е вхвана на тясно. Дори да ми беше широко, ми се стори тясно. Сърцето ми беше е така, като бях на земята и викам, сега ако се хвърли тук и отиде. Ма някой е умрял за нейните неща да ги краде. Тя си пазарува от... Левчето. Да, първо ще от лепчето, второ пък дрехите, пък... Мони? Не съм върху себе си, хора. Та мутра, като я видя, ми се обръща нещо в мене, Господи. Не мога да я гледам. Ще ти наложи цял ден да го правиш, Габи. Ще я хвърля някъде. Очевата ми се обръщат. Моите се връзват на панделка. Гадина, мръсна, недна. Двулична. Провокаторка. Ох, Геновева е страдалата съм аз. Живо да ме ожалиш. Не само собственото си удоволствие, а удоволствието на партньора, който е до него. И искаш да се преоткриваш постоянно. Като огледало пред огледало. Моля ви се. Габи, а ти защо седиш? Защото не правя хубав секс. Нека Пам да прави хубав секс, аз да не мога. Сигурна ли си? Ужасен е. Така, като те гледам, не изглеждаш така. Абе, така. Ето я евсината скапа на везна. Да си тегли шунките, където си ги краде по стаята и маже с ногтите на филия хляб върху моето легло, цялото в трохи. Тук ще мажеме масло и така с тия картачи, после няма да си измиеме ръцете даже. Айде, моля те, мърла! Въдете шунките, ама те са скрити в нейния гардероб. То няма да, вече няма. Иначе да. Тя кога е дошла шунка и да се задържи тук повече от 10 Да. минути? Няма такова нещо. Ще мине като лишояд, ще я вземе и ще избяга. Той дали изобщо ще дойде? Да, това е под въпрос. Не е сигурно дали ще дойде, да. Да. Така ли? Теникия ли? От кога не са ти връзвали тенекия на теб? От никога. Никога. Добре, аз ще ви разкажа за една забавна ситуация. Ако не, разкажи. ако не ви писна от моя глас, разбира се. Ох, Елена, с нейните шеги просто ме убива. От полета. Нищо смешно няма в нейните шеги. То аз съм смешна повече, отколкото шегите и с моите реакции. Дали, какво се случи тук-що? Много яка ситуация. Не може би не беше толкова смешна, но... Да. Опитах се. Безумие. Някакъв тест сега, тук да сме всички, да видим кой ще остане последен и който остане последен, Евгений да му даде роза. Смяшно сме тук, само ми дайте ядене по някакво време. И една кожа да се загърнеш от норка. Кожа, 3 кожи. 3 кожи. От чинчила. От чинчила, минимум. Тихо, не е пред Валерия за тия чинчили, че ще ме убие тук. Тя наистина много на тази тема избеснява направо, очите и кървясват. Аз днеска се притеснях да не му намериш някъде по някой коридор с моето алече и викам, ще ме направи мен на алек. Абе, фокусирахте, май не ще си поговорим в друг момент.
Моля те, прости ми, подмини го това, затвори очи. Все пак, реално, какво да направим? То така или иначе, и аз много обичам животни всичко, но то вече е в магазина на закачалката. Що пък аз да съм крива, че аз имам пухен лек или че аз ям пържола? Еми ям пържола, какво да правя? Неизбежно, не може всичките пържоли деца в магазина. И Как да е неизбежно? Ми без това ще се разваля, що ни? Обичам пържоли. Обичам стекове, телешки. Обичам магнишки котлети. Не, че не си нормална. Ти си напълно нормална. Не, аз съм нормална. Тя милицата оправи обаче. Но нямам търпение да ме покани мен. Искате ли да играем на развален телефон? Ами да, това остана. Аз не искам да участвам, почвайте от Ели. Ти пък нищо не искаш с нас. Не искам. Защо? Не ми се игра на тая игра. Защо? Защото не искам. Защо? Онзи ден Криси не искаше да участва в играта, не я питахте толкова. Ти не се сравнявай с Криси, Ама аз се сравнявам с който си поискам. Ти не можеш да ми казваш с кой да се сравнявам. Не искам да участвам в игра. А тя се изнерви, тя гръмна. Дайте на това момиче малко успокоително, че особено някой ден, не дай се Боже да огладнее. Спокойно, защо така Не, ескалираш? спокойна съм, не ме питай по 100 пъти. Защо? Защото не ми харесва и не е възпитано. Аз обичам да знам защо. Защо? Аз трябва да знам защо. И ти като не казваш защо, и аз продължавам да питам защо. Колко пъти казах защо? Защото не искам. Трябва да Ти има правиш ли причина. неща, които не искаш? А да, ама си казвам причината. Не искам, защото еди какво си. Причината е Защо? просто, че не ми се играе в момента, тук, в тази ситуация. Защо? Колкото искаш, никой не те е спрял, ти сподели прекалено много според мен дори. Тя, докато бяхме при Евгений, не спря да говори какъв секс прави, колко е, каква магия е, какво това, какво онова. Просто беше много, на много сексуално ниво беше Пам. Аз не съм виждала по-сексуална жена от Пам. Не е важно, се ми е така, кой какъв секс прави по принцип. И дали прави, с кого го прави. Секс е различен. Аз няма да кажа никога добра ли съм секса и така нататък. Никакви неща за секс Ти няма нищо да не кажа. си разбрала за секса, който аз правя и как го правя от отговора ми. Повярвай ми! Ами аз си вярвам, обаче просто се заяждаш за нещо, което не се е случило. Не се заяждам, Пам! Абе, моля ти се, бе, човек. Не се заяждам! Точно пък на Пам да се подигравам то, за кое, то смисъл, каквото и да кажа, то е очевидно. В смисъл, няма смисъл да се подигравам. Аз по-скоро на някой друг може нещо да се подигравам, ама точно на Пам. Аз какво да й кажа, дебела се стига, бе. Но е лично! Постоянно. Гръмна, успокой се! Ами не съм гръмнала, казвам ти неща, Не дей да защото гърмиш за няма нищо, Пам! Ама не е за няма нищо, човек. Слушам от За 10 какво минути за е? Ти един само секс. как гърмиш, ти не спря да повтаряш? гърмиш! Всеки ден гърмиш! Гръмна като вулкан, направо така изригна. И викам, Пам, успокой се, бе. Какво ти има? Ма тя ми гръмва така. Последно време, откакто е така покрай Симона, много ми гръмва. О, шампанското е за мен. Ако пианото е твоето сърце, кое е твоя гръбнак? Кой човек в живота ти е твоя гръбнак? Човека, на който може да се облегнеш винаги. Човека стожер, в същия така да се момент каже. се облегам на Теодора. Имаш ли гръбнак в живота? То, ако няма гръбнак, как ще върви, бе, човек? Как ще съществува, ако няма гръбнак? Да не е медуза. Но те ме убиват с тъпите им въпроси. Ако нямаш какво умно да кажеш, мълчи. И с толкова сериозна физиономия и тоналност го каза. Имаш ли гръбнак в живота? Не. Колко време продължи? Към 4 години. Значи била сериозна. Не. Над вещийки. Моля, дали са така и на първа среща в живота? Тя, защото е много умна, затова само седи, мълчи и гледа и мърда с очи. Ох, всяка жена иска да го накара да се смее. Пъти е различна, направи го да плаче. Пами, тя почна високомерно да се държи. Гледа от високо дигна. Попила от нейната приятелка. Смяхме се на Пам, защото малко седеше така като бодигард. Ами тя беше застанала. Не, виж как гледа с злоба, как ги гледа така отгоре до долу. Да, по същия начин. Ние сме като коментаторки на футболен матч. Да. Сашо Диков. И компания. Евгений, къде се губиш? Мислите ми? Еми, имам много да си размишлявам. Не си сигурна. Теди, може ли да си поговорим с теб?
Габи. Пам. Скрепа. Може да разчиташ на мен. Боже, ако да има. Моля се за Господа, ако има да я махне, да. Ще подготвяйте се, аз съм много строга. Но пък крайният резултат... Когато разбрах за задачата и просто цялото ми настроение отиде на кино. Има кой да ни научи. Ти сериозна ли си? Еми, поне няма да го мислиме. Тя нали знае какво прави. И тя ще ни научи според теб. Днес ще я набия. Спи ми се, Грани ми се занимава с това чучело с пендари. Много се вълнувам. Айде. Само като си помисля, че трябва да излезна при тях и под ръководството на Моника, аз да си уча тук на танци, направо ми се повръща. Изобщо не искам да съм нито около нея, нито около нейните приятелки. Първо много ми е шумно, не мога да спя. Второ, тази мисъл ме убива. Искам да абдикирам. Просто нея искам тая змия около мен, не искам нищо общо с нея, камо ли тя мен да ме учи на нещо. Моника говори, аз изобщо не я слушам какво ми говори. Просто гледам си, размишлявам си и си казвам, нали, аз не съм за тука. Имам си някакво ниво, което е доста над нейното. Палецът Аз се да отказвам. сочи към средният пръст. Не ми е място тук да се оправят и без мен. Ще се оправят. Ще играя с ориенталски танци с Мони. Не мога да я гледам пък ориенталски танци, ще играя с нея. Ако искам се уча на ориенталски танци, ще да на професионалист. Не на кичикчийка от Варна. Да се кълчи тя там. Ще хвърля някой лев бъкшиш. Змия мръс. Какво да ги гледам тея? Какво да ги гледам като риби на сухо и отпред най-големия шаран? Дъски. Дразни ме просто, че е много фалшива и пред камери е една, като няма камери съвсем друга. Това е единственото, което ме дразни. В нея нищо не може да ме подразни. Кое да ме подразни? Тъпата ефтина физиономия, където има на лицето тия вежди, където ги е дръпнала до... Може да си нарисуваш веждите до тук. Момичета, извинявам се, ама ми падна бюстието. Аз помощам, мускули се ма тъпи. Да вдигнем тост. За смелите жени! За смелите жени! Душки пини. Пипи. Не искам. Ще ли се ми с нещо, бе, човек? Елисавета, тази роза за теб. И там. Приемаш ли я? Да. Чой се задава. Габи. Тази роза е за теб. Благодаря. Може ли да приемеш? Да, може. Не съм в отбор с Мони, просто съм супер щастлива и нямам търпение да й напукам фейса. За жалост, народната топка не е моята игра и не мога да отнеса главата на Мони, ама друг път ще ми се отдаде възможност. Айде, начало с... Късаш, да. Валерия, май малко така ми звучеше все едно някакви такива фразички за учени използва. Изобщо не го одобрявам това нещо или си бъди с такъв какъвто си, стига си чел от Google някакви изречения и после да ги повтаряш там, пред който ти мине номера. От какво друго би го защитил? Мечка. Ох, аз наистина всеки път си викам, няма да говоря на тия коктейли и всеки път просто избивам рибата. Какво е това, болявлите? Махнете го, боболечка! Не, това е оса! Се издуя! На къде? Фръкна. Тръгна си по пътя. Добре. Ау, Мони, Наоми Кембъл, wannabe. Струва ми се като нагримиран травестит по принцип. Кукер! Гледай колко е смешна. Едни 300 кубика цици набъкала сотиен, чашка, минимум CD.
Вътре е кухо, де като... Ти ако видиш нейни снимки преди 1-2 години, тя няма нищо общо. Тя преди да дойде тук се е набила сигурно 5000 лева минимум е дала само за филари в лице. Не филари, правила си операции такива. Лифтинг си правил. Какъв лифтинг то, бабиер? Ти си прави на 20 годишна, тя на 35. Минимум. Къде е Евгений? Къде е Евгений? Евгений. Кой го смени? Защо го смениха? Аз това момче не го познавам. Момчето тук седи и свири супер готино, но те тук нашите ми ребут се едно за в някакъв турски сериал. Кой ти каза, че е първата? Ало! Браво, на място. Ами, Ако някой има нещо против да каже сега ли да замълчи за винаги. И тя каза да. Мони. Мони тръгва към Евгений да си взима розата и зад нея върви с влечени гъс. Като немска овчарка е. Задника е ниско долу. Наоми Кембъл. Наоми Кембъл с кривите крака. Пам. Не мога да разбера как е възможно да вземе роза преди Айлин. Това просто е... Трябва да се гръмна някъде. Не мога да го осмисля. Тук съм категоричен. Габи. Еми да. Еми как? Искай тя да се целува. Много скоро всички ще почнем да си дърпат косите. Аз и Елисавета просто ще седим и ще се наблюдаваме така с коктейлчето и с очилцата и просто ще наслаждаваме на гледката. Са по-така групата на по-интелигентните. Кои са тия? Те не си опризират. Това всичкото тук е един парабан. Аристократки лонаби, както се наричат. Аристократи не виждам особено. Не. Аристократки, да. То имат ми повечето мустак, така че и аристократи става. И в мъжки род да им кажеш не е проблем. О, Боже. Shut up, бе! Какво ще да кажа пак някаква простотия? Всички се бяха филмирали и изплашили и бяха изкарали такива листове, датите, върховете в България, коя река колко е дълга, откъде до къде, Много къде се бяха влива. стресирали. Да. Защото сме двете и е много забавно така. Коя от дамите в имението е най-жадна за внимание? Чакай да видим. Как се казваше? Аз забравих. Аз го очаквам. Поздравления! Пее навсякъде по всяко време. Да. Ставаме сутрин. Лягаме вечер. Просто ето тук ми е от това пеене. За мен не е нормално, ако не искаш да дразниш От някой. 9 вечерта до 3 през нощта. 3 през нощта да пееш опери. Ми малко ли е? Ти като почна в 9 ни спря до 3 през нощта. У вас. Следващият въпрос е, коя от дамите в имението е най-умна? Елисавета, искаш да напиша? Мисля, да. благодаря, Габи. За мен ти си най-умна. Не лъжи хората. Поласкана съм. Това ми е най-добрата приятелка. Много я обичам. И аз тебе. Нищо, че не ме мисли за най-умна. Коя от дамите в имението се подава най-лесно на манипулации? Като време много изкусно я манипулира Пам. И се мъкне по нея като малко кученце и не осъзнава отстрани как изглежда. Ние не сме казали нещо такова. Да ме... Ти така ли се чувстваш, че го щях да казваш, че съм те манипулира, Мони ли? изманипулиран. Какви шегички първо, моля те да ми кажеш? Аз самата те чувам на всяка церемония, когато се смееш зад гърба ми, отивайки да си взема розата. Еми ще ми е Благодаря. смешно, като правиш така, докато ходиш. Какво толкова? Защото се спъна. Пак И си ако настървена. някоя друга... Виж какво, нашето чувство за хумор е малко, може би, за теб е Казвам, тумач. че е чу- Абе, ако не ти оттърва, това е положението, бе, човек. Аз няма да спра да се шегувам с каквото си реша аз.
На мен това ми е Ами не ми смешно, е на това търва. ще смея. Не, ма прави Върви каквото искаш, правилно не ме другия път, като не ти интересува. отърва. Изведнъж бам, нали, много обидена и много настървена. Пам, пам, пам. Бам, бам. Пам, стига. Стига, па, моля се, много несериозно го Стига приемаш. ти! Не мога да спра, това съм аз. Да. И съм доволна, защото няма да се правя на някаква, където не съм, само за да се харесам на някой си. Пазиш се, но днес се отпусна. Ей, Кукер, вземи мъкни малко вече, бе. Пусна се. Мръсен Кукер. Мълчи, че никой не може да те слуша, бе, тапунгер. Мен не могат да ме слушат. Аз поне като говоря им какво да Сега кажа. да развиваш, да чуеш какво ти казвам, бе. Мълчи, бе. Нагло. Нещо друго да кажеш. Абе, ти се спреш ли, бе? Виж къв си дразнител, бе, тапунгер. Аз съм дразнител. Виж къв си дразнител, бе, кой? Аз не крещя и не обиждам никого. Ма Защо нужно да ли съм ти може да дразнител? и така с този гадният ти тон да дразниш, бе? Ма мълчи, кой си говори с теб? Няма да мълча. Мълчи, бе. Ай, като почне с бавната глава. Мисля да взема тази чехла и просто да изтраскам главата. Ние понасям, като ми говори нагло и бавно в лицето. Кажи само, кажи. Аз съм един от най-искрените хора тук. Точно заради това съм масово неодобрявана от вас. Че не съм се... Коя от дамите е най-големият провокатор? Ама тя не може да отговори. Тя не може да даде отговор за себе си. Ау! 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 Атакуваха ме от две страни. Живота е някой да я заведе на вечеря, на почивка и да си купи някоя друга чанта. Не трябва да има такива жени в Моето България. момиче, ще закарам теб на почивка. Казах, И ще каквото смачкам. имах да кажа. Всичко Това е знае. лош То пример. варнински тапунгер кукер. Да изглеждам на социално слаба, не мога да си позволя да вечерям ли какво? Колко си тъпа. Колко си тъпа. Много си елементарна и си много, много ефтина. Ако е ефтино, бе, моето момиче, бе. Само като тръгнем от козметики до дрехи, до обувки, до каквото искаш, кое ми е ефтиното на мене, бе? Аз ако я закарам вкъщи, в гардеробната ще й падне устата по принцип. Ти откъде знаеш? Ти аз девети какво клас съм имаш ли вложила? завършен? А ти как си на 19 и имаш две висши? Не Аз съм на то не знам дали ги 19, имаш. на 21 години. И не Съм знаем имам ли едно колко- завършено защо висше лъжеш на колко образование. си? В Бабиер? момента уча 2. Нали ти Културата беше си, много важен отколкото външния на вид, кожата, дрехи, това, онова. чехли и гримове. Както правиш ти. Пак ще попитам, завършен 9 клас имаш ли? О, моето момиче, имам, не се притеснявай. Стоя си аз, ям си баничката с кисело мляко и виждам как ме коментират и как казват: ние трябва да я изгоним. Ма, кои сте вие, идиотки? Ох, чакай да седна, че ми е приятно така, както говориш. Кой ще ме отритне? Моля ви се, Не момичета. разкарай се, ако обичаш. Не обичам. Не искам да ми вляскаш отгоре. Габи, моля те, ела. Ела седни на моето айде. място и чак ако те бутна. Айде. Не ме бутай, не ме бутай. Габи, моля ви се. Чакай, тогава ще седна тука. Да, Тя в заповядай, момента там може агитира да хората да седиш. ме отритнат. Там може да седиш. Много ясно, ти не може да Айде, кажеш давай къде ще сега. седна. Я тебе ногтите. Много е противно. Не, просто ти говориш Не, пълни нямаш глупости, какво да ми аз на кажеш. пълни глупости си. Ми омръзна вече да я слушам. Аз нагли хора не харесвам. Ти си такава. Не мога ни интересна. Интересно е за някой учен да я наблюдава по принцип, като експеримент. Иначе с какво да е интересно? Ще се изтрепят. Да. Ще се изтрепят да бързат. Тази оперната певица. Чудеше деца. Има ли според теб за какво време Евгений да си говорят? Ами поне за йогата могат да си говорят като Да, начало. за някакви пози там. Да. Дървото. Кога му е най-лесно да твори всъщност? О, През цялото. все едно сме на семинар на Юли Тонкин. Не, престанаха тия глупости там. Наистина, за мен Евгений след този разговор е много по-красив. Хепи енд. Аз крадна го. Ах, чак лисица. Леле. Върна се с сакото му. О, да, ние... Ели, айде, двете. Айде. Бързо тълкува бързо. Кой беше там? Аз не я Аз не помня. И аз не я И аз не помня. я помня.
Хармоника ли беше? Ние да прекъснем, можем ли? Да. Бе, тая новата май се издразни. Май наистина е много приятно. Дай Боже, каза, че била съобразителна. Дай Боже да беше съобразителна. Направо да се тръгва, като е толкова съобразителна, нали? Да. Да вземем си кой е верно. Да съберем ли ние багаж? Да, от съобразителност, не заради друго. Защото и ние сме много съобразителни. Да. Ние поне си вървим в комплект и решихме да дойдем и двете просто. Как си, липсвахме ли ти? Много. Къде изчезнах? Ето. Времето без нас спира, нали? Как са другите момичета? Скучни са, нали? Тя го бръща всеки ден вече на концерт. На безплатен преди това. Да, ние не искаме да го слушаме това. Пастор. Много вряка тази жена, бе. Ето както казахме, че не е досадна, вряка още повече. Да, откакто и се направи забележка, дигна децибела. Да. Мали и пама, ако и тя може да пее. Мони. Кукера просто не знам, някаква магия е направила на май на Евгения. Габи. Много ти благодаря. Ще приемеш ли тази рота? С огромно удоволствие. Много бавно вървиш, свикнала си с 300 се. И как се намаза само тук с вода, да изпъкнат едни работи и му се метна, леле. Ти карабаджак! Да те видя. Ах ти, баджак! Всички номера си изкара да си ги покаже. Микаела тича като космонавт. Юрий Гагарин, все едно сме на Луната. Нямаше нищо секси в това. Мони тичаше като пингвин. Полуумрял, полужив пингвин. Ма той умрял, ма. Здравей. Здравей. Тя 100% му прави някакви водомагии си, като вещица. Давай, Габче, покажи ни как се прави. Охо. Добре. Да. Браво, Габи. Те бяха като лешояди на мърша скочиха. О. Особено госпожата Евелина. Не вярвам да е госпожа. Госпожа ли е наистина? На тия деца трябва да им се затворят очите, госпожо. Къде да се позиционирам си? Среда. Спалнята на баджак. Така ли? Да, това е на Валерия гаджето. Остави го. Ще го убиеш. Де да целуваш на Валето гаджето. Ставай, Евгений, ставай. Евелина е много нахална. Тя не е малко нахална, тя е много нахална. Разкачиха му се чарковете на този терминатор. Ще му изкараш нещо. С тия лопати, където има на ръцете, ще бръкне без иска, ще му изкара и с ръцето и всичко. Скалпел? Не, за какво ни е? Мони има картачи. Има пулс, шифер. За разлика от тебе, мумио. Давай, остав, Вале! Не. Ето, любовта помага. Тя целуна ли? Тя го целуна. Тя като не видяла, тя не е виждала мъж. Как ще го целувам? Първата целувка да ни е тук, на плажа, не върви. И то по този После начин. как се нахвърлиха като пирани бяха.
Ужасно. Викам, оставете на Валя тогарището. Да. Оле, виж ги като от Ван Хелзинг филма Трите харпи. Ван Хелзинг, гледали ли сте го ние три харпи? Жените му. Ние ли сме? Да. Браво, Габи. Ма много приличат. Айлинката, Джийката и Валето са трите харпи от Ван Хелзинг. Гледаха така отгоре, като се едно... Така се бяха на две си, така ги гледаха, да. Всеки момент ще захапат някога кля. Готови ли сте да блеснете по-ярко от звездите? И не говоря за 15 минути слава, а за цяла пролет под светлината на прожекторите. Много добре. Мога ли да се разположа някъде до вас? Да. Можеш. Аз съм така, усещам на ръцете ви по... Евгений, заповядай. Заповядай. Благодаря. Нещо за пиене? Да ни сипеш. Как сега? Добре, ти как си? Много добре се чувствам, така. Какво да ти сипя? Черни, червено, го заповядай. Ето ми чашата. Може ли някой да му подаде чашата? Добре. Втори дуба после. Елена, аристократката ще го направи. Благодаря. Аристокота. Здраве. Къде се губиш? Вие толкова ме лубрикирахте днес, че... Се хлъзна по грешната пътека. Евгений. Нямаше как. Какво ти да пък... правиш на тия момичета? Много щастливи се прибират от тия срещи. Емила, ти по-наблизо до мене понякога. Може и ти да разбереш. Да, харесваш ми, окей. Много ми е интересно ти как си се почувствал цялото това преживяване. Много му беше добре. Габи, ти не си преводач на мисли. Of course. Тя усети пулса просто, как беше. Добре ги усеща ги тя неща. Тя се опитва да бъде забавна, но тя не е забавна. Много си искам, не се получава. Не става. Мисля, че иска да взима пример от мен с моя хумор. Евгений, ходил ли си на чалга дискотека? Ако не си, ще ходиш. Ходил съм, да. И хареса ли ти? Ти си мумията, аз съм Тутанкамон. Мони. Ей, страшна маймуна е тази нашата карабаджак обаче. Баджак. Карабаджак. Маймуно. Пам. Пам-пара, пам-пам-пам, пам-пам-пам. Thank you. Хубавата пам. Си отива. Виждаш ли какво става? Всички котки стават кучки. Внимай ти. Това не кот. Какъв разврат на събитията. Жени. Спечелих 100 милиона от лотарията. Да. И викам, yes. Господи, българи. I'm so excited and I just can't hide it. Сега ще видиш оперната певица как ще замлъкне. Мони, ти не получи роза, а това означава само едно. Айде. Бихме, Майна, бихме. Януари. Февруари. Yes. Айде. Мони, чао! Беше ми много приятно. Цяло по... Довиждане! Много малко време прекарахме заедно, за жалост. Какво да правиш? Сега ще си починем. Ох, мир и Всички. спокойствие и хармония в женското ни царство ще настъпи от тук насетне. Да. Освен ако не... Нейните приятелки не се амбицират. Те ще тръгнат тия временни актьори тук като опал нещо. Оле как върват се едно някой умрял нейните приятелки. Няма нищо, мир на праха и... Кой иска парти с шумка? Вече ще има! Аз бих. Да, Габи шампион. Аз съм шампион.
Who is the winner? Хайде. Ели, какво беше? Vacation mood on. Vacation! Кой сега е номер 1? Стебрева и Габито! Накрая двама се карат, трети печели. Кой знае? Трети и четвърти. Трети и четвърти, да. Накрая може да сме ние, нали? Абсолютно, да. Ние ще си дебнем от засада, пък тя лисицата сама ще си падне в капана. Цък, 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 цък. Много яко сме седнали. Черно-червено, черно-червено, черно. Това е като... Покер. Абе, Елин, ти от фронт на фронт. От фронт на фронт. Какво имаш да предвид, Га? Имам на предвид, че по принцип Елена от другия отбор. Ма чакай сега, какъв отбор? Ние не сме Не, на отбор сме, ние сме петорката. Точно теб ли? Към нас. Като ние говорим, гледа лошо, не мършо. Като английската кралица, Бог да я пусти. Ма не баш. Да, минало е. Ма знаеш ли, че си хиена иначе? Защо така си мислиш, че съм хиена? Защото си хищна хиена. Хищна ли съм? Да. Защо така го... Хищна си. Хищна си го доказа. Кога? На церемонията последната. Това ме прави хищна хиена ли? Да. Защо така? Червило ли? Малко да. Защото си. И това ме прави хищна хиена. Хищна си, хищна си. Лисица мръснати. Какъв тандем? Баджак, върни се! Да, Баджак ме изумява. Баджак, идвай тука! Че с тия токчета не могат да стигнат до вас, бе хора! Ей, мръсни нахални Малкото такива. време, което има. От 1 до 10 колко е шанса на Пам с Евгений? Ох, стига ме. Супер! Не, нека бъдем реалисти. Значи, тук не става въпрос за това, че примерно е не знам колко килограма над нас. Не я виждам до него. Тя получи няколко рози и почна да дигна клюна. Слушайте малко, искам да ви е ясно. Това е старата любов, дето ръжда не хваща. А новото е... Габи? Габи, чухте ли? Още една церемония издрапах. Първият от тях е философия. Наистина не помня, аз помня, имах ли философия изобщо? Аз не искам да защитавам нито една теза, защото просто ми е все тая. Нито вярвам, че има любов от пръв поглед, нито пък мога да кажа, че го няма. И искам така да си стоя и да си слушам. Той беше луд. Форест Гъмп беше луд. А Елин нещо замря, когато Валерия дойде. Що така? Някои жени просто се появяват и взимат розата, другите и да реват и да се тръшкат роза. Няма. Това е положението. Да. Нищо, Валя, другия път, ако пак сме някъде, пак ела. Бих останала още няколко месеца. Да, само е така тук за сеир, за интригите. Какво се случва? Много ми е готино тук, като някакъв сериал е. Трябва да има интрига. То си има и се заформят яко. И нови изкачат. Да, всеки ден става все по-интересно. Елена и Пам вчера много разочаровани бяха как може накрая да се появи Валерия, тя да вземе розата. Те, значи, най-много са се надявали на тази роза, защото най-много Те се убият тук за тази роза. Направо Да. вече мен ме е страх, трябва да се заключваме вечер. Като на живот и смърти ме. Да. Все едно куче за кокъл. Проблема на Пам и на Елена. Това, че Евгений дал розата на Валето. И ми ще даде. Вие за какви се взехте? Що пък да даде на вас? Къде на къде? И не мога да им обясня, че просто то като не го чувстваш, няма как на сила. Да. То той не им е длъжен пък на тях. Що да им е длъжен? Споделяха и отвътре и отвън. Какво стана? Елин беше на среща точно с Евгений и Валето дойде и след, може би, минута, не знам, много забързо дойдоха и те, и Елин и Евгений. И Евгений, като видя Валерия, се я дръпна, отидоха на среща те и Елин замлъкна. Си стрепат, сигурно. Госпожата посреща Евгений. Какви мухи има тя в главата сега пак? Малката лисица. Много ми е фикс. Не знам с какво чувство. Елин, ти си една голяма хиена. Защо така се мислиш? Ти си хиенка,
Ти си хиена. В живота си такава, според мен. Много нападателна. Искаш първото място. Да. Броди тук е семейнието. Плете си нейните плетки там, дето си ги може. Защо така си мислиш? Защото няма как ти да се преминеш с второ място, например. В този живот, да, аз съм сигурна. Ти си такъв характер, ти си сили характер. Ти втора не може да си. Просто жертва приятелството си заради Евгений. И, не знам, Валето не би го направила според мен това. Не може да... Ти, ако си втора, няма да го преодолееш, няма да спиш. 10 дена няма да спиш. Евгений? Да, Габи? Чупих си обувките заради твоите срещи там на чакалите. Ще ни купиш ли нови? Евгений, къде е? Хайде, Габи. Чакай се, какво стана? Габи! Мисля, че Валерия е втората най-мразена жена в момента в имението. Първата. It's Blanco, bitch. Ти ако знаеш от другото се пари, по колко съм още по-злобарки и... Така ли? Да. Защо така? Ами такива са си. А такива са си? Да. Няма как да не му кажа какво се е случило, просто защото той трябва да знае и да ги махна тук. И те нямат право на възражения, по принцип. Какъв съм дявол, нали? Както казах, че не го уважават. Те не са прави. Кои са те, тези двете умници там? Кои умници? Елена и Пам. С тях водих спор малко. Не мога да ги гоня аз, ама... Мога така малко да шушна. Те са много настъпателни към теб. Те са нахални. Те имат някаква злоба и завист. Повечето. Но това са жените. Какво да ги правиш? Ти не се тормози с тези факти. Не, изобщо на теб да не те засяга това нещо. Много съм доволна, че бях на среща с Евгений, за да мога да му кажа какви лисици са Елена и Пам. Благодаря ти, Габи, че Не, аз ти сподели. благодаря, Евгений, че ме изслуша. Двете умници, какво ли си го... Ало, Нейната реакция двете умници! ме накара да се почувствам ограбена. Явно не се смятат за две умници. И така. Аристократ, котки. Който е човек, който очевидно... Мале, сай трите в кюпа. Да. Глиган Пешев е много настървен, ако не е хапнал за закуска 10 филийки. Яшна е. Не е фиданка. И то е очевидно. За никой не е тайна. И да искаме да кажем, че не е така, не можем. Хапва момичето. Мята я като центрофуга, я мята така. Пам, Рая, скачите в хидрататора. Няма смисъл, Райки, аз съм го... няма така да говориш. Играла съм го там. Дигай краката и се предавай. Мале, това е смъртна заплаха, хора. Райчето и тя горката завали и като направо няма кой да я спаси сега вече. Гигант беше пипни ли те край там си? Просто я се типа. Тя измени памперсите. Пай, взимай чорапите. И това съм аз. Убили ма, да ти дай чорапите. Давай, мачкай! Кучи Марка, Елена! Дърпай другия, бързо! Дърпай другия! От всякъде изкрити. Искам да я бия. Искам. Много съм наперена. Там ме мяташе като все едно за последно. Не, пожалуйста, баджак. Това е опит за убийство. А ще съда. Пам спечели и сега какво ще правим с пукане работата? Няма се докопаме аз и Ели днеска до коктейла, до Евгения. Кауза предута. Глиган Пешев днеска успяли да възтържествува. Нормално момичето се захраня от закуска.
Тя бая захлебила на тази закуска. Направи нещо. Няма да играем по правилата, я? Да. Дай Боже да го Няма видим. да остава. Все на всяка игра. Ай си ктир. Този коктейл. Евгений, няма да се видиш с нас днес. Евгений, аз се опитах да се боря за теб, ама то по-скоро беше борба за оцеляване. Аз реших да бъда по-нежна и... Много нежна беше. Много нежна. Имам тук в ухото още слуз. Айде, взимай си го, пам. Няма да. Тя ще си лансира сега нейните приятелки, ще се бута напред, да няма да бута нас. Ние ще си познаваме. Няма да ни бутне. Ти от кога си приятелка? Аз от първия ден съм и приятелка само. Ти не си забравила доброто, което съм сторила. Не съм. Айде сега, всички припомните какво добро сте направили. Слушайте, пам, ако ви се ходи на среща. Не искаш, уважаваме решението ти. Той на теб тогава никой не е длъжен нищо да ти казва. Други път някой, ако се прибере от среща, ще му кажа, чакай само Елена да напусне. Нови се съседена си, Пам. Но защо те Карабаджак, нашата като приятелка? моето легло, значи може... Не, моля ви, оставете. Ще ви дадем, чакай малко и ние тук да дойдем. Не. Раза ви! Ей, Бажак! За смях да става, не за друго. Да, ма беше неуважително и към на Ирина срещите и някакви други. Извинявай, Пам. Не е било за да... Ми изглежда Оле, Пам, ти си много праволинейна. Да, понякога съм. Аз грам не съм. Пам се обиди, ама това не е мой проблем. Аз не съм длъжна да пазя чувствата на никой. Имаше правило днес без прекъсвания. Ох, и убийте ме, линчувайте ме с камъни, моля ви. Много е тънка кожата на Пам. Толкова тънко обидно не съм и не си изживявам така емоциите грам. И може да е грешно, обаче понякога, ако видя някой да прави така, ми се струва, че преиграва. Не мисля, че чак толкова може да се обидиш за нещо подобно. Що само аз трябва да се съобразявам с чувствата на Пам? Що тя не се съобрази, че на мен не ми пука? Jesus, stop with the bullshit. Защо днес? Защото така ми дойде. Не е как да спрямо не теб. го помисля, че е нарочно? Всяка тук, Защото ако знаеш ли беше що? Защото аз не правя скришни работи зад гърба и ако искам те унижа, ще ти кажа, Пам, искам да те унижа. Няма да ходя да ти прекъсвам среща и започваш ти зле. Ако искам те унижа, ще те унижа. Не искам и не те унижам. Спри да го приемаш така, за ще тръщна ли, що от ти мен сега тук ме караш да чувствам аз зле, че мен не ме интересува, например. Ама ти ме караш първо да се чувствам зле. Как аз да не те попитам защо? Памо свирипя от нищото пак. Много са чувствителни, много са раздразнителни, не знам. Всичките са такива едни ревли. Прекъсах Карабаджак, която ми е близка и смятам, че мога да си позволя да я прекъсвам, ако искам по 100 пъти на ден. Ма кой ти е дал това право? Никой, не е нужно някой да ми дава право да правя каквото си искам. Въпросът не е кой ще ми раде, въпросът е кой ще ме спре. Ма не можеш да третираш хората така, бе, Габи. Пам, какво пак ти направих на теб, бе, човек? Нищо ли не си направила? Нищо. Аз моите очи не виждам какво съм ти направила, честно ти казвам. Като цяло много мразя някой да ми реве пред мен и да се прави на жертва, след като не е и нищо не е станало. Особено за това, което направих. Няма да мине при мен номера някой да ми се разплаче и аз да му клекна пред него, да му се извинявам. Стига. Ох, това да не е на живот и смърт, че е толкова важно да го коментираме. Не, просто ако някой се е почувствал наранен от действията на друг... Габриела, виждам, че постоянно имаш нужда да си извинявай. изразиш мнението, но аз не ти го искам. Не бе, аз също не ти го искам. Обаче в случая, когато има Внимавай, наранен потънаклет от вървиш, вече действията ме на някой бесяваш. друг, е хубаво да се каже извинявай. Примерно Ирка няма да каже, че се е наранила. Въпреки, че по принцип... Тя се извини много пъти. Мара подробната, чула, не дочула, пак се обаждаш. Пристани неподготвена, се обаждаш, Чакай, аз не се обаждам неподготвена. Не неподготвена се обади. Може да ми кажеш нормално. Аз се извиних на Пам, защото аз не виждам Няма ти кажа тя нормално, да е защото ти удовлетворена срещу от мен извинението или по нормално някакъв от мен начин да се държание не успокоила от очаквай. това нещо. Не съм чувствителен човек като вас. Какво не разбрахте? Аз не мога да седна и да добре, ги живея приеми, че нещата. другите също имат някакви Това не е мой чувства. проблем! Това не е мой проблем! Защо викаш? Защото ме бесявате, защото не обичам да тъпча на едно място в някакви тъпи разговори. Не е мой проблем кой как се чувства. Аре, престанете вече, че ме... Хора, не е толкова виновна, моля ви. Грам не съм виновна, никой не грам не съм каза, виновна, това стига ме нещо. нападате. Изкарваме го в момента
от мухата слон. Дайте сега, разпънете ме на кръвче. Стига, моля ви се, момичето се извини над Да, тя ми се извини, не искам нищо повече. Вече наистина е много гадно. Тирахте я на нищо за големи циркове. Тук се едно... Не знам какво е направило. Не съм виновна, че не ми пука, не ми пука, грам не ми пука. Какво да направя, че не ми пука, бе, човек? Какво да направя? Боли ме. Драмата. Се опитаха да ми вкарват вина, а аз това най-много го мразя. И да се възползват от тяхната ситуация, килограмите, го ръст и така нататък. Те се правят на жертви винаги. Винаги? Ма да, това са многостраданите геновеви. Да. А пък Пам е най-голямата. Да, тя се за бликата най-измучена. Щом е най-измучена, що не взем да отслабне? Да, ще се чувства много по-добре. Да се опита. Тя обяснява, аз се спортувам, цял живот съм спортист. Къде е спортувал? В Много башката. С хамбургери ли е вдигала? Все някак любовта намира начин да те матира. И манипулира. Валерия. Кучфо. Защо не каза Кучфо? Кучфо, извинете, Кучфо. Твоят бонус е, че можеш да направиш смяна. Аз си бях първоначално в игра. Никога в живота си не съм ровил в телефона на гаджето. Не съм ровила. Само някой да каже, че не е. Да ви кажа, че въобще не ми пука кой колко се сърди на тия игри, ама грам не ме интересува, наистина. Оле, Лена, много надменно отговаряш. Не отговорила надменно. Вярвай ми. Теб, кой те пита? Ами аз много неща не те питам, Габчо, обаче ти се включваш в разговор. Разговорът е между нас, разбираш ли? Много ме е противна, не искам да говоря за Меган даже. Меган си е едно джудженце там, злобно. А как така ти с всички уж се разбираш? Аз не се разбирам с всички. С кой не се разбираш? Очевидно не се разбираме с теб. Да, защото не обичам такива хора като теб. Ами добре, аз не обичам такива хора като теб. И точно за това ще обърна гръб и ще приключа. Тъй като не искам да влизам в никакви конфликти, сериозно. Добре, чао. Особено с теб. Направо Блокирана стани. си. Стани и Черния тръгни лист. Черния лист. Много мраза пък аз сдържани хора. И прикрити фалшиви такива, дето не мога да ги разбереш какво им е в главата. Ти защо не оставиш на мира? Ти пък каква си Еленка, тук в случая сега? няма Какво смисъл. искаш? Не можеш да захапваш точно най-беззащитните габи. Да, бе, да, най-беззащитните. Айде, Тя така си мисли. Тя така си Айде, мисли. айде, давай. Айде, де. Почвай. Еленка. Ми, айде, де, дай да се скараме за нещо. Еленка, моля те. Ма не, тя Няма нужда, иска. храни се на спокойствие. Не, защото ти очевидно имаш необходимост да насочваш някъде отровата си, насочва я към мене. Не. Аз мога да я поема и да я преглътна, Габи. Сигурна ли си? Добре. Go for it. Не беше работа да се захваща с мен. Много ми става скучно тук, бе, хора. Айде, чао, като ти е скучно. Оревуар. Ето, хапни малко. Можете ли го хвърляш така? Не е възпитано. До края ще я смачкам, докато съм тук. Защо ти метна чипса в чинията? Това е недопустимо. Защо трябва да хапе Меган? Защо? Да. Защото Меган е човек, който най-малко би могъл да отвърне. Няма да стане. Напротив, тя така си мисли, че не би го в тази позиция да те обиждат, къв ти е газата пачиния. Какво да правя? Без да искам, бе, хора. Те 5 минути бяха като 50. Те направо си бяха. Би ли ни посвирил нещо? Човека да не е на работа. Чакай малко. Ти Евгений ли се казваш? Да, Евгения. Ти не го ставаш на Мира. А къде е Евгений, бе? С кой е? С Меган. Още ли, бе? Да. Искаш ли Като да сбогвам брутално. Искаш ли да отидем да ги прекъснем? Да. Айде. Айде. Какво? Тя го целуна. Тя? Не е по устата обаче. Ама му се навира яко. Не бе, по устата и така му прави. Аз ви казвам, тя луда. Силно и много близо, така близо. Чакай. Тя има нужда да си поговори с него от много време. Психическа ли? Да. Най-отчаяната е тя, дайте и ред. Да. Не.
Не, най-ожайно. Просто Не ми харесва. кое? Един с друг не ми харесват. Тя се произнесе, не ми харесва. Не ми харесват. Кой? Те двамата. Аз мисля Напротив, пък, че си отиват си, отиват. човек. Отиват си. Точно те двамата си отиват. Госпожа, ти си за сериозен дьоптър. Ето я. Да Лошо куче лае. Отивай да прекъсваш. Вие нали сте много нямаме. отворени. Ми не, хвана ни жал. Аз сега ще отида. Давай. Не. Сега ще видим какво ще каже. Ели, какво си говорихте? Нищо, казах му нещо. Какво? Сега трябва да говоря с него ли? Тайна Не, ли? няма, нищо не трябва. Тръмба, кажи бе, човек. Ето го гуруто на групата. Елена ми се прави на майка Тереза, защитника на слабите. Тя не може нея да си пази, пък камо ли другите. Бубунки, разхожда ли ти се? Не. Аз се разходих бая догоре, додолу, за една кана, за втора кана. Личи? Да. Кардио ли? Габи, вие за какво си говорихте с Евгений, когато беше на среща с него тук на дивана? За теб. Така ли? И какво му каза? Да ти пише една двойка в бележника и да те оставя на поправителен. Еми той не те е послушал. Евелина ме провокира с тъпите си въпроси. И какво си говори? Не помниш, Косто. За секс си говорим. Добре, вярвам ти. Вярваш ли ми? Да. Тя знае, че мразя тъпи въпроси, повтарящи се по няколко пъти и така отстрани като едно дуднене. Не си толкова голяма хитруша, колкото си мислиш, че си, да знаеш. Защо? Това било несъзнателно, но я ми обясни. Ох, Евелина, изпратиха я просто на война с нож. О, Габи, имахме един разговор с тебе, не го довърши. Госпожо, какво желаете? Толкова си проста, колкото Мики Маус. Толкова е тъпа, както казах, колкото Мики Маус. Напрягаш ме, караш ме да говоря глупости. Много ли си интересно? Само Не сега си? ли говориш глупости? Не, винаги. Еми тогава... Та ще я набия, какво върви по мене? Те си виновни за моето държание към тях. Та като тапунгер върви по мен цяла вечер. Ма пита някакви тъпи въпроси и тя. Евелина си. Ти Евелина, кой е друг тъп? Тя какво те пита, вие нямате приказка да? Именно, нямам с приказка и ми вика, ти вчера като беше на срещата, какво си говори с Евгений? Ма на тебе ли ще ти кажа, ма тапунгер? Точно на тебе ли ще ти дам обяснение, бе? Тя цял вечер гледа като луда. Тя седи и го гледа и така, като психично болна, нестабилна луда. И тя ми се хили в лицето. Какво ми се хилиш, глупачко? Толкова си проста. Пращата на война с нож. Опа, при. Еми спирам, нищо няма да кажа. Спри да се повече. възползваш от килограмите си, от състоянието си, от каквото иде. What? Това откъде ти дойде? Дойде ми. Защото ми дойде до тук вече от вашите глупости. От кои глупости, Тънкообидните бе, и Габи? наранените и чувствителните, се били те критикувани, се били те... Просто Кой да не байгън критикува? вече от твоята злост, бе, Габи, понякога. Честно ти байгън, казвам. В байгън, смисъл, това е прави положение. палячости. Обръщаш се и не слушаш. Ма не Виж, мога, ти много високо Като не говориш, можеш да не е мой почушни им проблем. го. Почушни им го, кажи им го настрани. Ма не Толкова ли искам, трябва защо да слушаме шушна? Аз твоята съм мишка да злост? шушна. Той ние като си говориме нещо друго, чуваме какво Иван. ме Това редно ли аз да го... Защо трябва някой да ме дразни, бе, човек? Аз тия фази Защото излизаме винаги така. ще има в този живот някой да те дразни. Ми, бе, какъв ти е Габи. проблема? Гледай се теб да някой Ма да не не те мога, защото направя. си много близо, чувам те. Натоварваме Обърни това се, нещо. виж, те как Всички ни ни чуват. натоварва и после вале. Ти що се чувстваш длъжна да пазиш тук кой или не? Ти майката тук, майка Тереза не се пазиш. Не, то който и да Не, се с Меган била слаба, не можела сама да защити. Ма каква си ти бодигардите не еха тук, бе, моето момиче беше Не, ето тук ми дразни ме дойде. твоето Тръмбата, спри да се биеше на болни, не знам какво правиш. Вената ми излезна от теб, мразете, направо не мога да те гледам. Обясняваш ми как се правиш на толкова умна, постоянно мъкни, не ме напрягай. Не, няма да млъкнем. Само И мога да за ти мен кажа, няма че да и ти ме обръщай се. напрягаш. Няма да те се напрягам. обърна, разбираш ли? Напрягаш Тогава положението, няма да се бъркаш Габриела. кой за какво ще Не, ще говори, се кой за какво бъркам, няма защото да ти си говори. в тая стая и аз трябва да понасям твоя злост. Ма и аз те бабка понасям! Еми, сори, ще ти се наложи. Не те понасям, изрод! Не те понасям, изрод!
изроден. Направяте ме, бе, направяте ме, бе. Вие ме Направи карате се. да Айде говоря напредни се така. още малко, давай. Винаги ще посочи с пръст Като не такова ти е нещо. готино, на мен знаеш ли, че като не ми е готино и там отдели стоях между двата Знаеш какво дивана? случва, като не ти е готино? Не, няма да ме Всички прекъсваш. разбираме. Това се Именно случва. всички разбирате, затова ще внимавате как да защото ще ви скапам предето всеки ден. Скапвай го, Габи. Ще ви го То ти си скапам. го носиш на плещите. Хубаво, аз Ти си го носиш и това. на мен ще ми е гадно, ма на вас ще ви е още по-гадно. Ще ви съсипя тук, да знаеш. Айде се си пине пък да Ще ви видим. съсипя. Толкова ми е дебела кожата за такива На хора тебе ли, като бе? тебе. Да, На тебе ли? Имаш ли абсолютно. толкова смелост, верно? Да. Искаш ли да Пробвай да ми пробваме? съсипеш живота пък точно ти и тук приключения. Топа един живот и без това Опитай. имаш мълчи. Мълчи, не ме дразни. Мълчи, не ме дразни, Елена. Ми грозно е, ми те ме провокират, те ме предизвикват. Аз няма да ви дам задна и да излеза аз бълък, да знаеш. Да, Няма да ти дам да ме мачкаш. Елена. Не дей, Габи. Пак са тъжни. Пак са замислени, пак са тъжни. Пам. Елена. Виктория. Що? Тя нали има? За друго я викам. Дами, това беше последната роза. Габи, Габриела, време е да си вземете довиждане. Не. Ели, не. Айде. Не, бе, човек, стига. Моля те, бе. Хора, мандата ми изтече. Чао. Много. Те трябва да се радват, че тръгвам между другото. Чая ги съсипа. И сега се бях амбицирала. Беше спокойна. Или... Успокой се сега.